Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 61-я псалм. Послушай, вика ми, Боже, внимавай в молбата ми. От краищата на земята ще викам към Теб, когато примира сърцето ми. Заведи ме на канарата, която е много висока за мен, защото Ти ми стана прибежище, яка кула за закрило от неприятеля. С шатъра Ти ще обитавам винаги, ще прибегна под покрива на Твоите крила, защото Ти, Боже, си чул оброците ми, дал си ми наследство, каквото даваш на онези, които се боят от името Ти. Ще прибавиш дни върху дните на царя и годините му като род върху род. Той ще пребъдва пред Бога до века. Заповядай да го пазят милосърдието и верността. Така ще славословя винаги Твоето име, като изпълнявам оброците си всеки ден. Амин. Ще чуем и откъс от Евангелието според Лука, 15 глава, от 8 до 10 стих. Или коя жена, ако има 10 драхми и изгуби една драхма, не запалва светило, не помита къщата и не търси грижливо, докато я намери. И като я намери, свиква приятелките и съседките си и казва: радвайте се с мен, защото намерих драхмата, която бях изгубила. Също така, казвам ви, има радост пред Божиите ангели за един грешник, който се кае. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, събота, 20 ноември. Преди известно време с жена ми бяхме на паркинга пред един ресторант и забелязахме, че върху задния капак на една от тръгващите коли има нещо. Когато се приближих, видях, че е портмоне. Веднага го взех и почуках на вратата на шофьора. Жената беше много изненадана, не разбираше какво се случва, но когато й подадох портмонето, погледът й засия от благодарност. Днешният библейски откъс Исус използва като пример радостта от нещо изгубено, когато говори за спасението. Исус, добрият пастир, не спира да ни търси, но понякога се питам, ние търсим ли го? Имаме ли същото желание да го открием и да споделяме вестта за спасението? Понякога можем да открием, че сме оставили Исус на задния капак. Прекалено сме погълнати от желанията и нуждите си и сме далеч от Него, но съзнаваме, че сме захвърлили най-ценното, което имаме. Винаги можем да помолим Бог да възвърне желанието ни, да търсим и споделяме любовта на Исус. Колкото и далеч да сме стигнали по пътя, Бог е там, готов да ни прости и да ни приеме при себе си. Боже, прости ни, когато оставяме вярата на заден план, и ни помогни да търсим с желание Твоята мъдрост ден след ден. Амин. А мисълта за деня е, днес ще търся Исус с такова желание, с каквото Той търси мен. Нека да се помолим. Милостиви и праведни Господи, ние Ти благодарим за това, че Ти ни насърчаваш да търсим. И Ти ни уверяваш, че си близо до нас, близо до всеки, който отправя мислите си, молитвите си, обръща сърцето си към Теб. Благодарим Ти за това, че не е необходимо да отидем през 9 планини в 10-та, за да те намерим. Благодарим Ти, че Ти винаги ни докосваш чрез Твоята любаща бащина десница и ни даваш топлината, от която се нуждаем, за да продължим нашия път. Помагай ни в този ден, Господи, закриляй ни. Бъди наша стража, бъди наше прибежище, давай ни мъдрост, давай ни сила, за да вървим без да правим компромиси със своите убеждения. Оставяме се в Твоите ръце и се молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.